Отправяме се към най-южната точка на Помпей, където по крайнините на града е разположен амфитеатъра. Неговото строителство започна около 80-та година преди Христа и се смята за най-древният запазен амфитеатър в света. За разлика от други амфитеатри в империята, този не разполага с подземни помещения, които се появяват по-късно. Капацитетът на това съоръжение бил 20 000 зрители. Арената е с формата на елипса. Два от общо 6 входа са с ширина 5 метра и били предназначени за гладиаторите. В едно представление обикновено участвали 20 двойки бойци. Въпреки статуса на роби, те се радвали на популярност и възхищение. След битките в амфитеатъра, гладиаторите се връщали в казармата, която се намира непосредствено до големия театър. Движили се в процесия по Вия дела Абунданца и били поздравявани от жителите на